Това ден продължава, уважаеми зрители, заедно с Яница Петкова от Gallup International Balkan и Димитър Ганев от Trend. Здравейте! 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 И аз искам да го кажа на глас в ефир. Поздравления на социолозите, на всички вас, които се занимавате с тази материя, обработвате данни, правите тези изследвания. От сутринта ви хвалят, между другото, и трябва да кажем поздравления наистина. Този път всичко излезе така, както го бяхте разказвали в телевизионните студия по време на предизборната кампания, в предварителната социология, с тези вратички за фракциите в ДПС, например, си спомням, че там не беше сигурно, но и дори тази прогноза се оказа правилна. Коя е голямата изненада за вас? Има ли изобщо изненада, всъщност, защото може да няма изненада? Това е точна социология, между другото. С оглед на прогнозите, които наистина всички агенции, които правиха екзит по общо взето, даваха една и съща формула, очаквахме някакви размествания в новите фракции на АПС, които се предвиждат трудно с изследвания преди изборите. Изненадата, ако има изненада, не е в резултатите и подреждането на партиите, е в изборната активност. И тя е положителна изненада. Това общо взето не влезе в рамките на очакваното и добре, че не влезе в тия рамки. Повече хора излязоха да гласуват този път. Прекъснахме си тая негативна тенденция от вече няколко поредни избора. Показахме, че можем да сме активни, въпреки коментарите за послания без съдържание, за липса на реална кампания. Аз вчера слушах господин Ганев, който в студиото на Нова каза, това бодряшкото настроение за активността не е много адекватно за ситуацията, но пък кой не ги дава тези 4-5 до 6%? На фона на много европейски държави е ниска и даже нали, смешна е нашата радост на 36% да се радваме, но все пак да, това е положително. Господин Ганев, само тук отваряме една скоба. Най-ниска, нали? Да, абсолютно. Само отваряме една скоба и ти давам веднага думата. 200 над бариерата в момента там се позиционира величие при 99% обработени протоколи. Тоест много на ръба. Да видим как ще завърши това при 100% обработени. А това има много сериозно значение. Защото освен че няма да влязат 9, ще влязат 8, което да, разбира се, има значение, но има структурно значение за евентуална конфигурация. При 9 формации в Народно събрание за управляващо мнозинство ще са нужни 4 партии. При 8 могат да стигнат и 3. Така че това, да, което ни очаква в следващите 1-2 часа, надявам се да влязат останалите секции, ще ни даде малко по-различна картина. Сега, господин Ганев, защо обаче при 9 партиен парламент да не можем да направим тройна коалиция? Аз смятах в чистата математика, че ГЕРБ, СДС, ПП-ДБ и БСП ги правят. Не, това са според вашите изчисления. Не ги правят. Правя ги, как смятах. Ето, колеги, пуснете. 66. Ето, сега ще ги сметам. Плюс 36. Да. Плюс 19. Плюс 36. Плюс 19. Това 121. Е 120, това не е множество. Да, това е друго вече. Не, това е друго нещо. Да. Но в чистия, как да кажа, да, в чистия критерий за мнозинство, ни трябва 121 депутати. Ако формализираме. Формализираме, да, при формализиране. Това е мнозинство, окей, но това не е мнозинство, което може да издържи правителство. Защо? Защото винаги трябва по-комфортно мнозинство, поне от 124-5-6, за да може да функционира нормално някакво мнозинство. Иначе това другото е кошмар и съживявали сме го, между другото, ако спомняте мандата 13-14 година, помня Орешарски, когато мнозинството тогава беше от 120, да, с един златен пръст тогава. Това беше неработещо народно събрание с блокирана дейност практически. Тоест при всички положения трябва да има още един четвърти играч. Да, при всички случаи. Яница, какви са възможните конфигурации, ако влезем вече в конкретиката? Пак казвам с абсолютно оговорката, чиста математика. Да. Никой не би се навил дори за такова мнозинство, ако е на 121. Съгласна ли си да влезем в конфигурациите? Съгласна съм, че 121 няма да е достатъчно. Сега ме ми е лесно да правя и да разсъждам. Ще е много лесно преодолимо това мнозинство. Доста крехко в всяко едно отношение. Какви са възможностите? Очевидно е, че
първия ще търси подкрепа от втория. И нали, сметнахме колко ще им направи това. Оттам нататък величия са подминати. Нито те искат, нито някой иска с тях. Струва ми се, че новото начало е в такава ситуация. Те искат, но никой не иска с тях. И оттам нататък погледите ще се обърнати потенциално към БСП и още някой. Може би някой от тези малките отдолу, дали меч, дали величие, които имат по-скоро непредвидимо държание. За меч да ви кажа честно, според тяхната риторика ми се струва, че ако държат на тази риторика, не би следвало да влязат в колаборация с Борисов или... Ако съдим по това, защото част от меч сме виждали вече под формата на други политически партии в Народното събрание. Как се държи. Такъв народ през ПДБ напусна вече с скандален... Вече имаме и своя си опит запис. С величие. Така че това са партньорства, които със сигурност няма да са твърде стабилни и връзки, които трябва да се установят, които ще крият така... разговори и очаквания може би за някакъв вид зависимости. Те ще са трудни преговори, но погледите са обърнати към тези малки партии отдолу или към Има такъв народ. Съответно и става някаква формация тип ГЕРБ, ППДБ, БСП, Има такъв народ, приличаща на орел, рак и щука, но все пак има потенциал и мисля, че този път амбициите още по време на кампанията да се водят такива преговори бяха много ясно заявени. Оставиха се отворени вратички по време Борисов, на кампанията. Борисов също така пусна тази сюжетна линия, казвайки на БСП, Има такъв народ, че били естествени партньори. Господин Ганев. Това е най-вероятната конфигурация, върху която ще се опита разговор. Само искам да уточня това нещо, а по никакъв начин не означава, че този разговор ще завърши с правителство. С правителство. Колкото да Радостин Василев и меч, първо там някакъв разговор, да ви кажа, след това скандално напускане на ППДБ, на което бяхме свидетели, не виждам как може да се случи. Склонно да се съглася с вас. Риториката не само от Радостин Василев към ППДБ, а и от ППДБ към Радостин Василев. Риториката в кампанията спрямо господин Борисов и господин Пеевски беше изключително остра. Аз смятам, че там господин Василев ще играе по-дълга игра. Тоест, ще играе твърда опозиция на срещу всички, с цел да трупа още подкрепа в рамките на следващите месеци. Тоест, умишлено, стратегически няма да влезе в никаква колаборация, за да не бъде изхвърлен и изплют от избирателите на едни следващи избори, ако влезе в коалиция с някого. Именно, освен това, сметката, вероятно, която не само той, но и всички потребна си правят, че дори и да има кабинет, тази конфигурация в това народно събрание с тази ниска легитимност предвид ниската избирателна активност, бидейки тя малко по-висока от предишния път, не предполага мандат, който е с хоризонт 4 години. Да, може да се направи кабинет, той може да постигне някакви тактически цели за отделните партии, но аз не виждам тук хоризонт, който е с пълен мандат. Така че всеки един от тези, които виждат вашите зрители на екрана, да, ще си прави тази сметка, че малко или много изборите пак ще чукат на вратата, ако не през март, то след половина, една, две години, ако щете, все пак някакъв момент. Дайте да влезем вече в конкретиката пък на изявленията на политиците, като първи реакции имам предвид от снощи това, което чухме от тях. Първо с Борисов да се захванем. А той каза, ние ще управляваме с всеки, който припознае нашите политики, програма, перефразирам. Като упомена с изключение на Възраждане, така беше, между другото, може да се види някакъв вид, даже съжаление в това, но не го позволявало европейското семейство, в което членува ГЕРБ СДС. Да, той си го посочи. Какво значи това? С всички се сяда на масата. Трудно ли ще бъде решението, ако трябва заради колаборация с ППДБ да се... как да кажа, разграничи, дистанцира от Пески. Ние я приемаме за даденост вече тази необходимост от колаборация, но те самите някакси, макар че имат съответните заявки, не са стигнали до това сядане и говорене. Може би трябваше да се случи преди изборите, но
минало е вече този момент. Това значи, естествено, сега от гледна точка на партиите, с които е възможно да се говори и това, което каза Борисов с нощи, може би отправена е най-вече поканата към ППДБ, но и всички останали. Не могат да си позволят просто да направят още веднъж това, което се случи последните 3-4 пъти. Тоест, вече отговорността тежи много и тежи най-вече на първият. И мисля, че това беше основна линия в кампанията на ГЕРБ през цялото време и сега поддържат и това нещо. Обаче имаше един край на това изказване и то е, ако влязат 9 партии, правителство няма как да стане. И ние опряхме точно до тази ситуация. Наистина, там последните две малки партии, за които дори за величие се чудим, ще бъде ли, няма ли да бъде. Що се отнася от тях, не само ППДБ да не ги искат и да не ги искат. Разбира се, да. Там е много сложна ситуацията, но аз мятам все пак, че ще се направят всякакви усилия, просто защото седят много нерешени неща. Главен прокурор, всичко свързано с съдебната реформа. Тоест, смяташ, че при всички положения правителство ще има, без да се ангажираме в момента да правим прогноз за какъв период от време? Смятам, че ще има някакво правителство. Вече шести път, в смисъл, необходимо е да има. И смятам, че осъзната тази необходимост и затова се действа толкова предпазливо. Дали ще има или не, вече може и да няма. Да. Господин Ганев. Партиите би трябвало да им се включи някакъв инстинкт за самосъхранение. Защото при тези избори се видя фрагментация и избояване, а и още на предните с величие, но на тези вече с меч, избояване на нови политически алтернативи. И те не са големи, но все пак тази ниска активност говори за достатъчно голямо поле, на което може да стъпят нови субекти. И ако тези партии, които са в момента в Народното събрание, изкарат хората за 8 път на избори, то тогава наказателният протестен вод може да се обърне срещу тях. Извинявайте, но кажете с каква теза излиза ГЕРБ или Продължаваме промяната Демократична България през март на кампания за предсрочни парламентарни избори. Какво им казва? Не мога да си го представя. Какво им казва? Гласувайте за мене, защото аз ще направя кабинет, с кого, как. Много, много трудна ситуация. Те самите съзнават напълно какво предстои от тук нататък за тях. И каква е алтернативата да има нови избори. Това е хазартен ход. Ще бъде хазартен ход. Затова казвам, тук може би ще се включи някакъв инстинкт за самосъхранение. Въобще не съм убеден, че ще стигне до разговори. До финално със сигурност ще стигне до разговори. Имам пред до да, успешен до седане на масата на преговорите. Финалният ми въпрос към вас е с Движението за права и свободи, какво ще се случва в 51-я парламент с двата политически субекта, които произлязоха от това движение. Едното на Певски, другото на Ахмед Доган. Кой на къде? Говорихме си преди малко с предишните ми гости за това, че ще е любопитно да наблюдаваме коя формация, кое ДПС ще припознае? Всъщност, на финала сме. Много голяма мобилизация видяхме. Двете ДПС-та си увеличиха подкрепата, отколкото когато бяха едно, а те наистина бяха достигнали някакъв таван на предишните избори. Много сериозна амбиция от тази страна. Интересно ще е поведението им. Едно ДПС като че ли остава изолирано по всякакъв начин. За другото няма... Това на Пеевски. На Пеевски. Остава изолирано. Той сякаш иска да работи с всички, но никой не иска или не сме публично с него, поне на този етап. За другото нямаме много ясна позиция. Но победата от едното ДПС беше ясно обявена. От тази гледна точка наистина ще е интересно да наблюдаваме поведението и дали ще тръгнат на две различни посоки или напротив по някакъв начин. Ще са горе-долу в синхрон. Господин Ганев? Аз си виждам реалистична перспектива въобще да се покани на масата на преговорите, което иде от двете Движения за права и свободи. Така че вероятно в това народно събрание, при това раздаване, трудно ги виждам в някаква конфигурация. Вероятно ще останат пас.
Не виждаме и някой, който да е припознал, между другото, като естествен свой съюзник и другото ДПС. Имайте преди, че все пак ДПС още преди конфликта, още преди Певски да стане председател, имаше сериозни имиджови пасиви, които не позволяваха още на партии в последните 10 години, 15, да заявят ясно отношението си към ДПС като един евентуален потенциален партньор. Не виждам това нещо да се е променило, по-скоро виждам, че се е задълбочило. Тоест той ще остане изтикан в страни. Че да говорим за официална коалиция, в която влиза със свои представители. Тоест това, което видяхме в ротационния кабинет, който имахме, в никакъв случай вече ДПС няма да е неформален коалиционен партньор. ДПС ново начало визирам, ДПС на Пеевски. Аз имах предвид със сигурност коалиционен няма да бъде, т.е. да участва с казвам неформален, защото за бяха неформален тогава. Това и гласуване би могло да се ползва, така като беше ползвано сега. Сега това, което смятам, че би могло да бъде вариант, в който да бъде по някакъв начин инкорпориран в управленска конфигурация, ще е следното. Да се направи мнозинство, което не зависи от ново начало и от Алианса за права и свободи. От там нататък обаче, ето, примерно, както говорихме с вас началото, ГЕРБ, ППДБ, БСП и ИТН. От там нататък обаче, аз смятам, че би могло да има, ако се направи такъв кабинет, би могло да има серия от ад-хок мнозинства, т.е. ситуационни мнозинства, в които тематични. Дори, да, в които дори ново начало и АПС, а защо не да и в някакви моменти заедно. И в някакви моменти и величие, да се включва в различен тип. Конфигурация. Ако си спомняте, между другото, по време на сглобката, което дадахте за пример, имахме много адхок мнозинство, в което ГЕРБ и ДПС не гласуваха заедно с ППДБ, а гласуваха с други формации в събранието. Така е, да. Наблюдавали сме такова поведение. Много ви благодаря. Нахвърляхме доста неща. Сега ще изчакаме ден-два и ще видим кои от тях ще се опровъргаят, кои ще се реализират, защото тук нататък следим комуникацията между политическите субекти.